Здравейте, драги приятели! Днес заедно с вас продължаваме поредицата на Hay Day с епизод 2. Така, както помните, в миналия епизод започнахме работата на фермата, станахме 6 левел и погледнете, помните ли, че миналия епизод тук дойде една с червена или розова шапка, нека да вземем парите, и ни поиска хляб. Ами тук са дошли някакви и ни искат. Този ни иска... Какво е това? Крем. А откъде се взима крема? Откъде се взима крем? Чакай да ги мина кравичките. Да ги нахраним. Да минеме кокошките. Сигурно от това дейрито, дето не го построих, дето е за мляко. Ето така. Нека първо да посадим и ако тогава са ни... тази дойде. Тази. Ето така. Стана ни само едно, но нищо. Иска 3 яйца училището, носим ги. Тук има 2 болта. А за какво са тези болта? Вижте, ето. Може да апгрейдваме това. Ти какво искаш? Ти искаш такова? Нямаме. Ти какво искаш? Такова вече имаме мляко. И сега продължаваме да се развиваме. Да видим в Грек. Дали има? Има. Хора, и явно всеки ден има нови и нови неща. Добре. От Грек ще купуваме всичко, защото всичко ни трябва. И се прибираме тук. Щях да купа нещо. Тук, когато направихме Supercell IT. Тук. Само искам тук. Ето така. Добре, готово. Нека да си направим един хляб. И тук има ачивменти. В смисъл разни неща, които мога да постигаме. Тук. И така, нека да го построим това дейри. Аз исках тук до къщата, обаче... Какъв толкова голям чест е, батко. 20 деманта, знаеш кога ще дам. Както помните в миналия епизод, ако сте го гледали, ако не сте го гледайте. Както помните в миналия епизод, без да исках да построя кравите до кокошките. И си мисля, и тук имаше дървета, и си мислех, че те пречат. Изхарчих си абсолютно всичко на тия дървета и камъни. И накрая се оказал, че пречи една кутия такава заровена в земята. Това ми беше огромна грешка. Нека да си купим това. Ще ни стигне ли мястото? Трябва да стигне. В момента се строи. Ето, че израсна и пшеницата. И хора, вижте, тук намерих нещо, където може да ставаме приятели. Ето тук моя ID. Ето го. Тук. Дето пише твой тег. Тук е той. Ако искате, изтеглете си играта, минете обучението и може да играем заедно. Моля намеря някой рандом човек. Примерно така. Не, явно няма такъв. Такъв има ли? Не, няма.
Сега. Чакаме 7 левел и чакаме ето това. Нека да дадем 10 чито. Да ни расте още това. Трябва да си купиме тук, доколкото знам, ето на 7 левел, ето тук мога да намираме радото съседи, поне така съм гледал в трейлера, и от тях да купуваме разни неща, така че това ще ни е много полезно 7 левел и затова нека да се опитваме максимално бързо да стигнем. То от какво се получават такива сини същички? Все такива. Знаете ли какво? Искам да купя също така още една кравичка. Да я нахраня. Аз нещо друго... Що не сте ми казали? Вижте, тук имаме още за... В момента си изхабихме всичко, обаче засадихме. Готово. Ето тук сега. Ще за едно хубаво, ако можеше някъде тук да намираме заровени моркови или картофи, примерно, или дървета с ябълки. И самото с някаква брадва или някак си да ги вадиме. Или да ги търпаме от дърветата. Така, и сега чакаме всичко да се развие. А през това време искам да ви посъветвам една игра. А именно това е Dice Dreams. Това е хиперяка стратегическа игра, в която хвърляте зарове и каквото ви се падне, това правите. Ето, например на мен току-що ми се падна нападение и трябва да оцеля нещо. Ще оцеля това. И така, хора, вие може тук да си създавате царство. Ето, отбиха ми го току-що. Трябва да си строите. Има няколко кралства. Обикновено, ледено и още няколко. И да, това просто ми беше препоръка. Ето тук. Това ми беше препоръка, за да видите някоя игра. Тази игра може да се играе когато ви е скучно на път или когато ви вкъщи не ви се играе някоя от по-известните игри, а нещо мъничко за чил. Ами това е точната игра за вас. А сега обратно към видеото. И ето ни, хора, обратно към видеото. Линк за играта ще има долу в описанието. Свалете си я и се кефете на играта. Надявам се ви хареса. Тук може да изпълним. В момента гоним 7 левел. Колко ни трябва тук? Не мога да разбера. Здрасти, искам да ти... мога да си премествам фермата. В смисъл, мога да си местя нещата от фермата. Ето. Това би го направила и така. И знаете ли какво? Ако има някакви пътечки... Ще е много хубаво да построя тук пътечка към това. Тук има, вижте какви за 990. Басейнче, това сигурно е летен.
Зимно или лятно. Охе, 5000 пари не ми стига, таре стига. Не ми стига, както винаги. Ще може да си разширяваме територията на 22 ниво. Ато тук имаме ферма. Ето в момента. Ето имаме още жито, което порасна. Следващото, което ще отключим някакъв бамбук ли, какво ли? Което май ще бъде на 7 левел. Да, ето ще отключим ето такова за захар и кафява захар. Май от тя също ще получава пари. Трябва ни хляб. Хляб ни трябва. Ето така. И още. Да, имам царевица. Да, дава по 5. Сега като дойде каменчето се остава съвсем малко. Но като трябва ни още хляб. Спидвам ги бързичко. Почти. Само ни трябва да изчакаме тук пшеницата. Аз ще се върна към вас, когато пшеницата вече е израснала. И ето хора, пшеницата израсна. Нека да я съберем. Да посадим ново. Ето имаме бонус. И вече мога да апгрейднем това. Ами, нека го апгрейднем. Вижте, вече е по-голямо. Добре. Не се грижим само и за фермата. Тук правим малко по-така неща. Тук сториме, майсториме. Жалко, че това не може да се апгрейдва. Нека така да направим. И ни дойде камиончето и колко остава? Съвсем мъни. Ето. 180. Какво? 31 ни трябва. 31 точки. Трябва за това да събера. Бързо. Така. Ами хора, мисля това да бъде екрана на този видеоклип. В следващия вече със сигурност ще стигнем 7 ниво. Надявам се да ви е харесал клипът. Ако е така, абонирайте се и пръснете лайк. А се абонирайте с кабанката, за да не пропускате моите видеа. И когато кача ново видео, ще получавате известие. Чао и до нови срещи!